Уважаеми зрители, връщаме се в студиото. При нас вече са малкия Дани и майка му Мария. Добро утро! Добро утро! Поводът да ви поканим е едно рядко срещано заболяване, от което Дани страда, за съжаление. Това е таласемията. Какво представлява това заболяване и какви трудности срещате във връзка с него? Значи, таласемията, както вие казахте, е едно от редките заболявания в света. Това означава да си болен от таласемия майор, тежката форма на това заболяване, означава да се налага да ви се прелива редовно кръв, защото вашият хемоглобин спада, защото костният мозък не ражда качествени кръвни клетки. Трудностите, които едно такова дете или един такъв пациент среща, не малко, защото, както разбирате, да бъдете редовно в болницата на всеки 3 до 4 седмици, да очаквате дали ще има кръв точно тогава, когато вие имате потребност от нея, достигате до едно психическо и физическо натоварване. Също така, освен чрез кръвопреливане, това заболяване, понеже то няма тотално излекуване, освен чрез трансплантация, изисква и редовно провеждане на терапия за извличане на желязото, защото редовните кръвопреливания водят до натрупване на желязото в организма, което, за съжаление, организма не може сам да излъчи и трябва да се постави специален медикамент, който се поставя чрез инфузионна помпа. Аз съм я донесла тук да я видите какво представлява. Всяка вечер в областта на корема подкожно се слага тази игла и в тази спринцовка е разтворено лекарството, което трябва да действа в продължение на 8-12 часа всяка вечер, някъде 5 до 7 дни в седмицата. Така че разбирате, че това също допълнително много натоварва. Колко деца и колко възрастни страдат от таласемия в Стара Загора? В Стара Загора между 13 деца до 18 години и 14 над 18 години, така според тези, които на нас са ни известни. В България се твърди, че тези пациенти са някъде между 250 и 300 човека. Разбирате, макар и да се нарича рядко заболяване, то все пак съществува. Как разбрахте за вашия проблем? Вие имате 2 деца, близнаци, Дани и брат му. Кристиян. Да, обикновено това заболяване се диагностицира до 6-тия месец от раждането на детето. При нас нашият личен лекар го забеляза все още във 2-я месец. Едно обикновено изследване на хемоглобина показа, че хемоглобина е нисък и оттам последваха редица други изследвания, които доведоха до установяване на заболяването. Значи, такова заболяване вие може да го носите в себе си без да знаете за него, и ако вашата съпруга също е носител на това заболяване, вашите деца има потенциална опасност да бъдат деца с тежката форма на заболяването, които се нуждаят от редовни кръвопреливания, за да живеят. Каква е продължителността на живота на тези хора? В България в момента продължителността в последните 10 години е увеличена и тя е някъде над 30 години. Познати са пациенти, които са над тази възраст. В световен мащаб хората са може би до 60 години в страните, в които наистина това заболяване е овладяно, и то дори не се счита за заболяване, за състояние. Тоест, ако вие имате едно нормално поддържащо лечение чрез кръвопреливане и добро извличане на желязото, което ви гарантира, че няма да имате увреждания на вътрешните си органи, това ви гарантира да можете да имате дори нормално семейство и внуци. Дани, виждам, че скучаеш. Кажи ни сега какво правите с твоя брат? Какво обичате най-много да правите? Да си играем. На какво обичате да си играете? Виждам тук, че носиш един от твоите любими герои. Да. На какво си играете двамата? На Къстморки нинджа и на рейнджерите. На рейнджерите, а през почивните дни какво правите? Водят ме на лекари, разходки правим. Какво правите при лекаря, като отидете? Лекуват ме и ме преглеждат. А кръв ми каза, че ти преливат, така ли? Да. Добре, казахме сега за кръвта. Предполагам, че не е толкова лесно да се намерят донори.
Всъщност донори има, за съжаление, обаче в последните години те намаляват все по-драстично и не само за тези пациенти, за всеки един, който се нуждае от кръвопреливане, нуждата съществува, но тези деца и тези пациенти, те имат нужда от, как да нарека, така специални проверени дарители, защото за тях е най-добре, ако им се прелива най-точната кръв, подходяща за техния тип. Така че наистина моя личен призив и призива на организацията, която представлява тези пациенти, е все повече хора да посветят част от себе си, ставайки дарители, а ако те имат желание да бъдат специално дарители за пациенти с таласемия майор, това би било наистина едно страхотно дело. Казахте за натрупването на желязо в организма вследствие на честото кръвопреливане. Какви трудности и здравословни проблеми срещат тези деца, когато пораснат? Когато това желязо не се извлича и той не е в определена норма и се натрупва в сърце, черен дроб, други вътрешни органи и жлези, значи тези деца могат да достигнат до проблеми с сърдечни проблеми, ендокринни проблеми. Също при тях, ако няма една добра постоянна терапия с кръв, се получават лицеви изменения. Също растежният фактор е забавен, така че те могат да получат както физически, така и доста психически проблеми. Тези деца обикновено са доста затворени, не обичат да споделят за своя проблем. Избягват, особено когато те станат тинейджери, да желаят да получават всяка вечер този медикамент подкожно и често те спират да предприемат тази хелатираща терапия, което наистина води до сериозни вътрешни осложнения. Имате ли проблеми свързани с здравната система? Понякога не е възможно в месеца да се получи второ кръвопреливане поради изисквания на здравната каса, което води до много ниски нива на хемоглобина, оттам до много по-големи потребности от кръв. Има антиталасемична организация. Да. Казахте, че вие я представлявате. Какво представлява тази организация? Как браните интересите на децата? От 4 години Българска антиталасемична организация съществува. Тя е част от участва в Световната таласемична федерация. Откакто тази организация съществува, мога да кажа, че като че ли пациентите и родителите, техните проблеми станаха така известни. Пациентите се запознаха един с друг и всъщност видяха, че има и други като тях, което им помага да се справят с трудностите в ежедневието, имат с кого да споделят. Една от целите на организацията е да предостави информация за световните стандарти на лечение на това заболяване. Преди малко ми казахте, че в чужбина нещата с вливането с този апарат, който сте донесли, се случват много по-лесно и деликатно. В чужбина са познати 3 медикамента за извличане на желязо. Най-старият е този, за когото аз говорих, Дисферал. Иначе съществуват 2 други, които се приемат през устата. Разбирате, нещо, което е желанието на всеки един пациент. В България от тази година един от медикаментите вече е лицензиран и официално приет. Той съществува. За съжаление, в момента Министерството е предоставило възможността на много малък брой пациенти, по неофициални данни 11. Разбирате, на фона на 300 това е просто един минимум и така всяко едно семейство се пита дали неговото дете, дали самият той ще може кога ще стане възможно така, нали, този медикамент сутрин да си го изпиеш и да нямаш проблеми. Да, точно. Оттам идва и облегчаването, нали, на твоето мислене, на твоето лечение. Също така бих искала да кажа, че в момента в Стара Загора дори за някои от големите пациенти Дисферал няма налични количества, което... За да приключим оптимистично нашия разговор, разказахте ме и за една среща, сбирка точно на такива деца и малко по-големи, които страдат от таласемия. Срещате се, да има, в смисъл, казвате, да го има този елемент на сплотяване? Да, така е. Значи ние имаме редовни събирания.
решихме да имаме такива, защото аз ви казах, подкрепата е нещо много силно. Тя дава сили на човек да погледне и да продължи напред. На 8 май, когато е Световния ден на таласемия майор, ние имахме едно събиране и наистина прекарахме страхотно весело. Беше невероятно хубав купон. Добре, благодаря ви за това участие. Пожелавам ви успех в решаването на проблемите, с които се сблъсквате. Уважаеми зрители, ние ще се видим веднага след рекламите.